Здравейте! Така. Много ми е приятно. Ще прочета разказ от Любослава Трайкова, който се казва "От край до край", като е важно да се знае, че в първото край рая с главни букви. Нали? Акцент, така, да помните. Малко е дълъг и някои изречения са по-сложни, така че моля ви, съсредоточете се и ме слушайте много внимателно, защото може да имаме проблеми с логиката. Така. Проблемите с авторството и оригиналността датират от древни Адамови времена и градини. Но всичко съвсем се обърква чак с приказките от 1001 нощ. Авторът на приказките от 1001 нощ не е Шехерезада. Не може да бъде тя, не и тази, за която сте чували. Защото истинската Шехерезада я убиват още първата вечер и никой никога не чува нищо повече за нея. Нито за други Шехерезади и Шехерезадници. Историите намират начини да се разкажат с или без участието на автора и тук е моментът за следното самопризнание. Всичко в тази история е истинско. С изключение на разказвача, който е напълно измислен. Изреченията, написани до тук, не са мои, те са чужди, може би дори ваши. Те са крадени. Единствено препинателните знаци са авторски, принадлежат на хората, измислили препинателните знаци, за да препъват историята в излишни уточнения. Своя нямам нищо, но за сметка на това плагиатствам при всеки удобен случай, понеже доста хора носят моето име и фамилия, че и презиме, и чисто статистически е логично да достигнат до извода, че поне един от тях заслужава да бъде ограбен до шушка. Имам предвид интелектуално. Аз дори мога да бъда видяна като жертва в цялата тази ситуация, защото нищо не мога да постигна, то вече е постигнато, така да се каже от някакви други мен. Всички тези нагли, наперени любослави са къде по-напред от мен, дори да ги гледаме отзад, пак са по-напред. Нагло експлоатирам това щастливо съвпадение на имената и не ме е срам, тях трябва да ги е срам, че от тях никой друг не може да прокопса. Тази едната Любослава е сносен автор, има попадения. На мен лично не ми допада кой знае колко, не може да ми влезе под кожата, да я почувствам като свой глас, да се идентифицирам, нали? Взимам само толкова и каквото ми е необходимо, не съм някакъв грабур да експлоатирам цялото и там, как е думата, труд, творчество. Защото щипвам по-малко, да не ме хванат, пък и хора сме да остане за нея някоя троха. Какво взех ли? Например, историята за Уилям Лолас прераждане, я откраднах от нея, но финалът си беше по истински случай. Ето го. Уилям Лолас крачи към гилотината, тълпата е погълната от злокобен рев. Кръв, не синя, червена, от предишна екзекуция се стича по веригите, стягащи китките и нозете му. Палачът стои смирен и чака да свърши работното време. В този момент съжаляваш, че това е 17 век. Електрическия стол още не е измислен и Уилям просто не може да умре с дигната глава. Но започнах с Шехерезада, Адам и Ева и защо намесих героичната смърт на Уилям Лолас? Понеже познавам истинската Шехерезада, която е била алкохоличка и в една прохладна вечер така си отрязала главата с бутилка персийско уиски, че преди да умре от натравяне на кръвта е успяла само като един достоен алкохолик да изпрати отчаяно писмо в бутилка. Същата вечер, поради завален говор и невъзможност да разкаже нито една приказка, за да спаси живота си, цар Шахряр заповядва да обезглавят и благодарение на това тя все пак остава девствена, тъй като не спи с него 1001 нощи. Аз намерих писмото в бутилката на Шехерезада. Ако не вярвате, ще ви покажа празната бутилка, в която го намерих с автограф от нея и прочие. Пишеше, че най-правилният начин за запознаване е както са го направили Адам и Ева, чрез голотата. Главни букви. Именно за това всичко е дадено като пример в Библията. Двамата не са носили дрехи, те са разнасяли хербарии, когато един ден художникът от двореца на Шехерезада се нафиркал до козирката и умрял. Така се озовал в Едемската градина, явно е било Божие дело, Божията промисъл и намеса, за да нарисува какво е, що е горе и да го пусне за даунлоуд на хората векове по-късно, когато измислят интернета. Художникът бил под прикритие, крил се из избоялите хръсталаци на градината и правил скици тайно. Но големия скандал е, че той не ги е нарисувал вярно, както са си били Адам Дибюдюс, тя по Евино облекло, а грешно, по листа. Но мистерията се разбулва. В писмото на Шехерезада елементарно въпрос на гледна точка. В точния момент на рисунката листата поради случайност са се оказали в пространството пред гениталиите им, защото е било есен и те са падали от дърветата. Това не са били единствените листа в рая, разбирате ли? При различна перспектива или пролетно време подобен куриоз не би възникнал. Обаче аз си мисля и нещо друго. Може би този човек не е знаел как да нарисува мъжки полови органи и също така женски полови органи, защото те са първите хора и
Художниците не са имали натрупан опит, не са имали моливи и също не е ясно самите художници дали ги е имало, затова казвам, че евентуално въпросният художник е от друга религия, възникнала по-рано, в която вече са били измислени и други хора и предмети, не само прословутите листа. Въпреки това се съмнявам. Защото ако е бил истински мъж, художникът е можел просто да погледне, нали така, в гащите и сега колко да му е по-различен от на Адам. Ето в Кама Сутра също има описания и картинки на голи хора, само че ние Кама Сутра нямаме. Ние имаме Библията и там си е показано, че са голи, така са си битували и всичко така се запознали. Вече в един момент, нали, те са си се консумирали плодове и всичко там, което е растяло. Казвам само, че тези неща също могат да поникнат. Да бъдат възбудени от растеж. И от тук става стряскащо писмото на Шехерезада. Защото Ева казала: Адаме, ти мене да ме видиш, няма да ме познаеш, бе, кога ще ме познаеш? И Адам познава, налучква, защото вика: по тези двете работи, дето ти изтържат, ето тука. И посочил гърдите и пише Шехерезада. Ева отвърнала под кокороса, насякаш от лукава змия. Какво ми показваш? Какво е това сега тука? И сочила чатала му, неговата слабина, или там каквото имало под онова листо, но е имало и 2 смокини, това е факт. И той пояснил: добре, бе, Евче, аджеба, кажи какви са ти тези подотинки тук. Аз не мога да разбера за какво са сложени, но имам идея. Ще ги нарека с японската дума ци. И понеже са 2, но преди да ги нарека, да ги усетя, да ги пипна, да ги докосна, че така е трудно да се установи от какъв порядък са, от какъв материал, ребро ли е, що е. Да, браво, много хубаво. Виж как е направено. Бива. Но още не мога да си обясня защо все пак един Господ знае. Нека поставим на място всички тези витални екзистенциални въпроси, много те моля. И започнал по-живо да подбарва 2 японски ци. После рекал: какво ли се крие за този храст? Да, чували сме всички за горящия храст. Също от Библията, горящия храст, дето говорим, какво беше казал? И да видя какво се крие тук, нали, да не ме охапе. И си дръпнал ръката, защото до този момент просто не знал какво може да го очаква там. И Ева, може да е първата жена, ама не е проста, и казала: ти не дей пипа, а сей това штръкналото. Елай, дай да видим. Може пък нещо да стане. Може пък нещо, знам ли, така, на едно и също ниво направено, подбрано, стилизирано, с декорация, всичко. И така пишеше в писмото, а като изпиете бутилката, започвате да виждате и картинките. Да осъзнаете какво представлява човекът в 2 варианта, защото има и чернова, има и оригинал. Черновата Адам, Ева оригинал. Но хайде, няма да коментирам, защото не е моя работа, а и от уважение към художника, дето ги е нарисувал, не е коректно. Всъщност почти няма човек, който да не се досеща какво е последвало. Адам и Ева са били прогонени от рая, изпратени в доживотна командировка на земята, където им се родили 2 сина, Каин и Авел. Сега обаче в рая са се освободили 2 места. Така обезглавените Уилям Лолас и Шехерезада са се озовали там по заместване. Въпреки най-добрите си намерения, за наше съжаление, историята има свойството да се повтаря. Общо взето, Уилям и Шехерезада също били прогонени от Едемската градина. Този път заедно с художника, защото тепърва предстояло издаването на новото илюстровано издание на Кама Сутра. Земята имала нужда от тях. Общо взето, след 1001 нощи, което се равнява на 2 години и 74 дни, всичко си дошло по местата. Заживели щастливо до края на дните си, като в приказка. Сега, ние тук сме живи прототипи на Адам и Ева, защото те са живи, но само в генетично отношение, като първоизточник на живота, доколкото техния ген съществува в нашото ДНК. От тази гледна точка са живи. Но иначе, те едва ли са живи, макар и да са били първите, които са били живи, нали? Едно време говоря, не сега. За тия изречения имах предвид. Да не забравя да кажа, те са разлюлели люлката на цивилизацията и то екстремно се е разлюлели. В Библията по-полека е описано, не както го разказват очевидци. Другите религии си го пишат, но ние сме го избегнали. Не е хубаво монасите, които преписват ръкописите, да се мъчат. Обаче друго ме мори мен. Тези 2, като свършили цялата работа, им се родили 2 сина. Каин и Авел. Откъдето тръгва продължението на целия човешки род.
Обаче ще си кажете, как от двама мъже е тръгнала човек? Бе, колеги! Фактът, че двама мъже са бащите ни, това табу ще го разболя аз. На Шехерезада и Уилям, които по същото време се озовали на тази същата земя, им са родили 2 дъщери. И ето, че случая придобива нужната яснота. Това е станало, историята с множенето на хората се повтаряла толкова пъти, че всички да стигнат до извода, че това, което се случва, се е случвало и преди. Най-важното, как достига всичко това до мен, пропуснах да кажа умишлено. Но сега ще го направя. Тази първа бутилка, която намерих с писмото на Шехерезада, съдържа само бездарна поезия, написана на пяна глава с разчекнати букви, нечетивни изречения. Обаче после намерих втора бутилка, изглежда на жената и се отворила глътка, в която вече пишеше цялата тази история, дето разказах като своя. Но тя също е крадена, защото бутилката беше адресирана до Любослава, обаче в нощта объркали в пощата объркали адреса, понеже и аз така се казвам, така откраднах и бутилката и разказа, само и само за да стигне той до вас от правилния човек. А крайният резултат от приключенията на Уилям, Адам, Ева и Шехерезада са на лице. В смисъл, това сме ние. Застанете пред огледалото и се възхищавайте на резултатите. Не са ли прекрасни? Това е.